Петиция в подкрепа на манастир Свети Великомъченик Георги стартираха монасите в него. Подписката е против изграждането на хотел, ресторант и басейн на входа на светинята, които със сигурност ще смутят спокойствието в манастира. Петицията е адресирана до президента на Република България, министър-председателя, Народното събрание, до всички политици и политически партии. Край входа на манастира Свети Георги в Хаджидимово от няколко месеца се извършват строителни дейности. Монасите в последствие разбират, че става въпрос за изграждането на хотелски комплекс. Това веднага смутило духовниците, които смятат, че функционирането на хотел в последствие ще пречи за постигането на уединение, необходимост за молитвения живот на обитателите на манастира. Те започнали проучване и установили, че при строежът има законови нарушения. Инвестицията е на ЕТА Катерина Терзиева къта, град Хаджидимово, като градоустройствена основа за тях е заповед на кмета на община Хаджидимово. Тя обаче е нищожна според монасите, тъй като съгласно закона за устройство на териториите следва да бъде издадена от Общински съвет Хаджидимово, а не от кмета на общината. Също така за тази заповед, с която е одобрен подробен устройствен план, манастирът не е уведомен, въпреки че е заинтересовано лице. Мястото, върху което е изникна този хотел, е влизал в границите на манастирския имот преди образуването на ТКЗС. След 1989 година, когато се възстановяват земите, манастира, тогава в лицето на дядо Трифон, подава заявление до поземлена комисия за възстановяване на всичко това, което е описано в нотариалния акт на манастира още от 1945 година. Тук са описани имотите на манастира, включително и голям имот нива пред манастира, която също на първичното решение е одобрено за възстановяване, но след това разпокъсват този парцел на различни малки части и така и ни връщат тази част, в която започна хотела. Вместо това в КВС, това е карта на възстановената собственост, се наложи с такива термини да боравиме. Временно този имот беше отразен като общински, не е заявен. Или това е земя по член 19. Земите по член 19 са с особен статут и не може така лесно някой да отиде при нотариус и да заяви чрез 3 свидетели, че е владял това място 10 години и бързо да му се издаде нотариален акт. Монасите от манастира в Хаджидимово призовават органите на местна и държавна власт да упражнят ефективно предоставените им правомощия, за да бъде защитена светинята. Те са сезирали всички възможни институции, но отговорите, които са получили до сега, не са оптимистични. Първо започнахме от районен съд, какъвто е редът в страната. Съдията Стоян Хаджиев твърди, че манастирът не е юридическо лице и прекратява производството. В момента сме в ВКС, чакаме движението в ВКС. Там е входирана жалбата, но все още няма произнесено нищо, поне още ноември месец е входирана там. Ние не сме престанали да се надяваме, че справедливостта ще възтържествува, но заради, както ви казах, заради покойниците, както и заради хората, които сега посещават манастира, имат отношение към него, заради традициите, ние сме длъжни да обърнем внимание за това, което се случва. Когато са засегнати преко интересите на манастира, ние сме длъжни да реагираме. Иначе просто би било бездоговорно и съучастие в тези незаконни действия, които се извършват. Петицията в подкрепа на манастир Свети Великомъченик Георги се разпространява в интернет, като след подписването й е необходимо потвърждаване чрез изпратен на имейл пощата линк.